Как започна всичко? Всъщност, преди да изкарам пари, ключовия момент е набирането на самоувереност. А това, което на мен ми помогна да набера самоувереност, всъщност беше спорта. Що е лесно ли, когато си самоуверен, да си успешен? Просто е как да си самоуверен. Това е способността ти да откриеш едно нещо, в което си много добър. Залагаш на него, буташ здраво, ставаш много добър и започваш да си вярваш. След това не е трудно тази вяра да я пренесеш върху други домейни. Това са други сфери, в които започваш да се развиваш. Но волейбола за мен беше ключов, въпреки че не станах велик волейболист и съответно там насетне просто всичко, което правя, да си вярвам, че ще стане. Вярвах си до странни нива. Естествено, то не става само с вяра, но тя е много важна. Най-първата ми работа въобще беше като много малко детенце, бях в едно селско стопанство и там съответно изкарах някакви пари, които трябваше да бъдат под форма на пари първо, после щяха да са под форма на колело и накрая получих прасе. Оттам насетне имах всякакви видове дребни такива забавления от типа на смисъл кафенета, плод зеленчуци, сладолед продавах, какво ли не. Това бяха 90-те години, в които общо взето експериментирах с всичко, защото успеха за мен беше нещо, което бях гледал, както много пъти съм казал, по американските филми, но нямах много ясна представа как това се случва. Тогава съм бил на 15, примерно, 90 и там малките години. Зарзават, домати, краставици и всичко възможно, с което да се науча как се въртят пари. Че за да изкарам пари трябва да купя нещо ефтино и да го продам по-скъпо. И трябваше да се учим от нула. Започнах да карам такси и съответно си навих на пръста, че няма да имам човек, който да се качи в моята кола, който да не го разбере кой е, какъв е, с какво се занимава и да му взема визитката. И така за няколко месеца събрах примерно 1000 визитки. Най-различни контакти завързах с тези хора, които съм ги използвал в последствие. Ключовият може би беше с един човек, който тогава беше директор на една от големите банки, Европейска банка и Берлин. Той ме пита: интелигентно че ми звучи, защо така такси? И аз съм и то само за малко. И той: ами те всички така казват, само за малко. И аз наистина само за малко. Аз сега тук уча едни хай-тек IT работи и там ще стана сериозен софтуер инженер. Той: добре, убеди ми си тогава, като станеш. И му се обадих на този човек малко преди това. Той беше в шок, защото не сещаш на това ниво човек, но звъни таксиметров шофьор от преди 9 месеца. И той явно се накефи много на това, че бях много такъв самоуверен. Видяхме се, той ми каза, след като завършиш това нещо, тук има две възможности. Едната е чисто корпоративния свят, там ще почне така иерархия, кариера и така нататък. Другото, което мога да ти помогна, е една стартираща компания, която ще опитва да се прави на телеком. По това време имаше общо дето БТК, нали, смисъл други алтернативи не е много. Вероятността да фалира е огромна, ама ако станат нещата, ти ще си един от ключовите хора там, защото си от първи. И пак се замислих за американските филми, там нещата стават така, тръгваш от нула и нещата се случват. Си избрах този вариант. И съответно тръгнах в тази посока. Това ме научи супер много, защото влезах всъщност в корпоративния свят. Аз преди това продавах чушки домати. Най-важното за мен е, че съм успял да подредя живота си в рамките на многобройни видове бизнеси и хора, с които работя, по начин, който ми дава пълна свобода. Тоест аз мога да си позволя и сега да изчезна примерно за половин година, да ме няма никъде и никой от моите хора да няма връзка с мен и нищо да не умре. Това ми дава обаче уникална свобода на мисленето, уникална свобода на действията и възможността да генерираш хора около себе си. Ако работя като контрол фрик, това, което фактически се случва, е, че на вратата ти ежедневно и постоянно чукат едни хора, които те питат какво да правят в тази или иная ситуация. Те съответно решения не взимат. Когато обаче изчезна за 9 месеца, те се пробват да чукат, но няма никой. И трябва да взимат някакви решения. И тогава се явяват два типа хора. Такива, които злоупотребяват, но го разбираш и това може да ти струва много. И такива, които стават звезди. 50-50 е положението. И основният актив се изгражда в себе си. Ти всъщност правиш себе си основен актив. 9 месеца беше последния път, изчезнах. Никой не ме знае къде съм и си правя стартъпи някъде другаде по света. Стартирам от нула всичко. Това те учи, че можеш. Аз го правя постоянно. Да приемем, че не сме най-доброто място в света. България се нарежда на 30 до 50-то, 34-50-то място по повечето статистики. Топ 50, където се намира България, е много напред пред останалите 150. Когато обиколиш много държави, виждаш каква е голяма, огромна разлика между, например, Европа, Щатите, Далечния изток, няколко държави и още там Близкия изток, Дубай и така нататък. Това са 50-на държави, които са развити и останалите 150. Разликата е тотална, много голяма. И България е в горната граница. И съответно човек може според мен да се развива супер добре в България. Нещата стават все по-добре, но без никакво съмнение. Ако човек изкарва по-дълго време в чужбина, това е нещо, което е супер очевидно.
И не говоря за едно правителство, второ, трето или четвърто. Аз правителствата хич не ги следя. Много съм аполитичен като цяло, не знам кой какво прави. Но примерно взимаш сега, преди 5, преди 10, преди 15, преди 20, преди 25. То е само нагоре. Формулата е много ясна. Трябва да си вярваш. Защото вярата в себе си кара другите да ти вярват. Второ, ти трябва екип. Има много хора, които стават. Но те, за да се закачат за теб, те трябва да повярват на теб, трябва да се накефят на теб преди дори идеята. Те искат да бъдат с тебе. И оттам наследне, разбира се, идеята. Ако имаш топ екип, с топ идея и си вярваш, вероятността да вземеш финансиране е, според мен, огромна. Хора. Основното нещо, всичко случва с тия хора. Ако ги събереш и мотивираш да ти повярват или те да повярват в определена кауза или човек, нататък нещата просто се случват. Какво ще стане, ако хората, които са с уникален потенциал, умни хора, които са по цял свят българи или свързани с България, се върнат в България, какво ще стане? Аз това не го възприемам като въпрос, това е отговор. То е ясно какво ще стане.